30 обикновени българи. 300 000 лева разпределени по ръцете им. Време е същинската игра да започне. За да спечелиш пари в тази игра, трябва да ги отнемеш от някой друг. Не знам дали ще оцелея тук. Минахме от абсолютна цивилизация до абсолютен зверилник. Хората се промениха, получавайки повече гриди. За да останеш жив на този остров, ти трябват съюзи и приятели. Приятелството е богатство. Борбата ще е безмилостно жестока. Ви ще умрете от глад, ма не спрете да зловеете. Те скочиха в приключението на живота си. Но то се оказа много повече от това, което очакваха. Съдбата си знае работата. Гледай началото на Островът на 100 гривни на 16 септември от 20 часа по BTV.